Ей, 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 нямаме време за това. Търсете как да избягаме. Добре, започваме. Назад! Ще счупя стъклото! По-добре не го прави. Я пък да взема да си подремна. Добре, добре. Истината е, че баба ми срещнала един пър в Сан-Диего, но нищо не се случило. Само се разхождали. Факта ми за раждане пише хамстер и точка. И стига сте вярвали на слухове. Дарвин, нека да му изтръгна езика. Не става, никой да не пипа пора. Аз не съм пор! Само питай да ми изтръгнеш езика и гледай какво ще стане. Никой няма да пипа. Пробваме ключалката. Специален отряд, формация Делта. Here we come, here we go. We gotta rock, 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 rock. Вие да не би да сте от някой цирк? Юпи, циркът! Мразя цирк! Не, не сме от цирка. Ние сме специален вид, генетично изменен, обучени за тайни агенти. Ние сме специални от...